Мамата е чугара, бе. Ще мълчат. Баске! Убива окачата! Ви кога ще бъде сватбата? Отивам да окача! Ей, шопе! Видяте да иска! Абе не, отивам да качи колата, отивам да прави сватба. Кога ще бъде сватбата? Дата? Тя да обича, бе, човек! Ама с времето ще го заобича. Тя иска само твоите пари. Уна, няма парина! Абе, тя не ще обича! Матке! Няма жена да ни гледа пари, знаеш. Мълчи. Тя никой не е за тебе. Най-тежкият момент е позреча. Сега какво остава? Отказаха ли ти ли? Не. Взема преха, но нямам автомобила да си кача булката. Чакаме, нека да докарват колата. Се обаждаме, няма проблем в колата. Проблем ли колата, бе? Караме колата. Шопе, камиона или колата? Ще има ли? Няма чиз за багаж. Я го питай, как ще ни събере за сватба? Я извикай камиона. Камиончето ли го докара? Му докара! Иляне! Не му трябва да го докара сега, бе. Моя да не тикаме със себе. Няма тук, няма тук. Тяма е палка са виж. Ти гусиш, бе. Но то сега чул за един ден, бе. Не. Не съм бъркал платна. Това се сяпва. Виж, Добре, разбирам. Да те разберем. Няма разберима. Ще се омърши за мен. Това е големия въпрос. А кога ще не скача от Дунава ти за мърши? Демек се парзага, ще ли? аз съм баратка пари да първе. Аз съм фиг бредница в катедра, днес пари. Не, ще париш. Не му става номер. Абе, събра ти 200 лева. Точно, горе до толкова.